Повече от 10 години съм уролог, работя медицина от около повече от 15 години. Ръководя един малък и мотивиран колектив и се стараем да развиваме почти всички направления в съвременната урология. Всички препарати, които изписваме, по правило лекуват оплакванията, не намаляват обема на простата. Всъщност това се постига изключително и само с хирургични методи, като лазерната хирургия е един от тях. Ползва се енергията на лазерния лъч, което ни позволява да намалим хирургично обема на увеличената простата, като избегнем в голяма степен неприятните страни на класическата хирургия, на така наречената резекция, трансуретрална резекция, на изрязването на простатната жлеза. Всъщност, изпарявайки я, не създаваме срезна повърхност, с което всъщност намаляваме значително кървенето при тази процедура. Това позволява един много по-бърз период на възстановяване, значително по-кратък, отколкото е обичайния. Правило, нашите пациенти подлежат на активно наблюдение в първите месеци след оперативната процедура. Опитът ни показва, че пълно възстановяване се постига някъде между първи и третия месец, когато тъкъчният мехур, най-образно казано, се научава да работи при новосъздадените условия. При липса на оплаквания, желателно един мъж, навършил 50 годишна възраст, да се среща поне веднъж годишно с уролог. Интервала на наблюдение на пациент, който има изразена симптоматика или диагностицирано доброкачествено увеличение на простатната жлеза, е по преценка на лекуващия уролог. Можем да се похвалим и с един съвременен подход към лечението на бъбречно-каменната болест. Отскоро на въоръжение в отделението по урология един съвременен лазер, холмиум лазер, който използваме за разрушаване на камъни по хода на пикочопроводите. Така че лазерната хирургия на простатата има своето място в ежедневната урологична практика.